Марково – Вита Нова. Между града и планината. Нов комплекс от затворен тип в село Марково. С редови къщи и апартаменти. Открий своя мечтан дом с двуспални и триспални къщи на промоционални цени от 694 евро на квадратен метър. Или уютните ни апартаменти на цени от 599 евро на квадратен метър. Промоционалните цени са ограничени. Марково – Вита Нова. Виж повече на www.marcovovitanova.com.